Продължава един празничен със сигурност за вдигането на тежести ден, когато има цели 3 категории на европейското първенство. За мен Калян Кърджиев е огромно удоволствие, че отново ще видим сериозно българско участие в лицето на Иван Димов, такова каквото беше в началото на деня с Ангел Русев, който е до мен, както и Денис Данев, който завърши на 6-та позиция. Ангеле, не мога да ти кажа добър вече, защото за втори път коментираш в днешния ден, но отново здравей и мисля, че както тук имаме наградата на Карлос Насар за най-добър щангист на Европа и 2 златни медала, много приятно ще бъде, ако след тази категория има още един медал. Ами да, за тази категория, ако има още 3 златни медала в тази маза, ще бъде перфектно. Пожелаваме го на Иван, защото знаем какви са му възможностите, така че... Всичко е в него, в силите му. Първа заявка в движението изхвърляне. В изтласкването няма да му бъде толкова лесно. Признавам си, може би едно от най-симпатичните момчета, като характер, много спокоен. Между другото, прави впечатление винаги на тренировка, изключително уважителен и някакси повече затворен в себе си. Не е толкова емоционален, поне не ги показва тези емоции, както да кажем теб. Да, Иван не може да си ги показва, както мен и повечето създатели, защото той е по-скромничък. Ето Иван Димов, видя колко скромно пристъпи с крачка напред. Много се надяваме пък, че една мини традиция, която ти изпълни преди малко в ефира на ринг на нашето студио, ще донесе някакъв добър резултат. Става въпрос за това, че ти взе 2 златни медала и така докосна по лицето, разбира се, Иван Димов с идеята да хване късмет, дано това да донесе наистина резултат. Да. Ами, трябва да даде всичко от себе си. Ни 6 получливи опита. Ако направи с Борис едно добро тласкане, мисля, че 135-160 ще докара тежести, които той ги е вдигал много пъти. Надяваме се, че ще го видим от негова страна, защото той наистина има тези качества да го направи. Кажи ни също така спрямо това, което си виждал и на контролни състезания и по време на подготовката, кои са тежестите в изхвърлянето, които са поносими за Ангел? Все пак говорим и за състезания, разбира се. За Ангел? Да, за Ангел. За Ангел видяхме, за Иван сега. Да. Ами Иван 100%, казвам така, нали, състезание все пак, но над 130 кг може да изхвърли във всеки един момент, когато и да го събудиш дори от сън, може да изхвърли 130. Добре подготвяне, няма такива болки, както за Олимпиада имаше болки. Всичко поотмина, перфектна подготовка, не е свалял килограми. 130, 160 да кажа, съм му напълно по възможности. В изхвърлянето може и малко повече, но не искам да казвам голяма дума. И ти така, не казвай хоп преди да си скочил, нека си свърши момчето работата. Изключително трудолюбив е от това, което аз виждам. Абсолютно, Иван е един от хората, където за нищо не мрънка, той си изпълнява тренировката. Може би той е един от най-спокойните състезатели в отбора. И това го показва, ако изключим състезанието в Париж, реално той няма такива амплитуди. Изключително зле, изключително добре. Държи едно ниво. Той си държи едно ниво, защото малък, така, аз го познавам много маничък. Показва, че е един голям потенциал и добре психически, но на Олимпиадата просто там нещата бяха малко по-различни. Там трябва имаш още по-голяма психика, според мен. Но дано не... Беше и голям в рамките на няколко минути след неуспешния опит. Отиваш, той самия каза, отиваш за втори опит, нещата не се получават и вече играеш all-in, както се казва. Абсолютно, но не според мен ще се справим. Имаме сериозна конкуренция в изтласкването. 155 никак не е малко за арменеца. Определено притеснява с опитите, които виждаме. Аз дигах с него за юношите на европейското първенство миналата година. 155 беше записал по същия начин. 120, 155, но свали на 150 кг и остана на тях. Изтласква ги, изтласна ги едва и остана на тях. Така че сериозен, Иван, ако им дръпне 10 кг в изхвърлянето, мисля, че няма шанс срещу него в боя. Ти пък малко поиска 10 кг. Ами по възможностите, но защото повече ще останат на първи опити. Евентуално грузинеца Берделидзе да направи 27-8, тъй като той не е много добър изхвърляч. В тласкането ми се струва обаче, че имат приблизително еднакви възможности, но Ангел. Виж, цял ден Ангел Русев включени. Ти от вчера всъщност. Ама няма лошо в това. Виж, имаме уважението към теб, което си го видял със сигурност през годините. Иван Димов, да кажем, в движението изхвърляне според мен ще дръпне на грузинеца и то сериозно. Ще дръпне, аз съм сигурен, че около на грузинеца, ако изхвърли 127-8, Иван трябва да изхвърли 132-3-5. За да се подсигури на 100% с един опит златния медал в изтласкването. Много интересно ще бъде. Наистина,
признавам си, доста изненадан бях от тези 155 кг за първи опит на Чолакян, но може би ти си спомняш в днешния ден на един от турските тежкоатлети, който беше срещу теб. Изтласкването 12 кг искаше да сложи разлика, след което се отказа да прави втори и трети опит. Абсолютно, те там се знаеше на 100%. Аз вчера бях с него. Ние предварително си говорим с него, много добри приятели сме от години и знаехме какво ще направи. Тоест ти не беше изненадан от този? Да, не бях. Така, с каква цел го направи според теб? С цел да... Оплаши нещо конкуренция? Не, той знае, че конкуренцията не мога да я оплаши, тъй като и аз и Денис го познаваме, а ние също бяхме конкуренцията, нали, долу-горе. Може би другите не го познават толкова добре, но той винаги е бил такъв, че ако изхвърля много добре, не тласка. Но ако изхвърля много зле, пак не тласка. Той трябва нещо средно да направи, че да излезе на издържението и тласкане с по-сериозни, защото съм го виждал 135 кг на тласка турчина на състезание говоря. Ние вече сме при една идея по-тежките, но те реално от всички, които виждам, мисля, че с почти всеки се състезава. Ами да, особено с... Има и двама-трима, където не съм се състезавал, но... Лунджо го познаваме от години, Берделидзе също. Да. Били са при мен. Да. Усеща ли се какво е да ги побеждаваш? Да, но мога да спомена, че един път Андрей Ревоки в есен на Европейското за юноши, където нямах никаква подготовка, успя да ме победи. Успя да те победи? Да. И Чолакян, да, защото за юношите изобщо не бях тренирал. Успяха. И двама от тях до сега са ме били. Аз ще да бъда един от хората в тази категория. И щях много да ги затрудня в изтласкването. Точно така е. Въпросът е обаче, че това е състезание. Да. Един е по-подготвен, друг не е. Имаше, разбира се, някакъв риск, като говорим за теб. С това рязко сваляне, макар че не беше чак толкова рязко на фона на други години, които си имал, нещата да не се получат. Защото ти постоянно си много над 60 кг. Ами аз цялата ми тренировка, цялата ми подготовка беше с цел за 61 и последните седмици вече решихме така да смъкнем рязко едни 7-10 кг. Рязко? Да. Много трудно беше, но мисля, че ако бях останал в тази категория, щях да имам резултат долу-горе като на европейски шампион в изтласкване в тази категория. В тази да, със сигурност. На теб тази категория много ти приляга за изтласкване, но трябва да си го кажем. Изхвърлянето не ти е силната страна 61. Ами да ти кажа... Разликата не можеш после тая разлика, която имаш в изтласкването, да се справиш. Когато участвах на едно състезание на 62 кг, аз успях да изхвърля 121. Така че тук 121 биха били в шестицата. Шестица, да, около шестицата. И после победете го, ако можете. Да. Влизаме в този мод, който е добре познат. Ти всъщност няма да имаш много време сега да се насладиш, ми се струва на златния медал, понеже доколкото разбрах, ти се прибираш. Да, още утре сутринта се прибирам към България, да се прибера най-накрая и сина ми да се зарадва по-скоро с медалите. Да те види не само по ринг. Да. И да те чу. Днеска са гледали, тук що се чух с Симона, така че... Да, имаше, да знаем, че се чу, защото нали каза, че един от съотборците ти беше взел телефона. Всичко ми взе, не е само телефона. И пари, всичко, да. Не, парите си в мене. Парите си в тебе, добре. Това е важното, че всичко е вече. Кой знае колко. Така е. Въпросът е, че сърцето ти е пълно сега. Да. Успя ли да видиш Алдин? Ами ние много набързо, тъй като пак давах интервю, много набързо се чухме. До вечера ще го видя той докато спи. Днес ти е медиен ден. Да. Общо той вчера. И вчера. И като цяло аз съм си медийна звезда, но... Хубаво е, че се дава обаче, нали? Ти казваме винаги гласност на този спорт и да, със сигурност не ти е най-приятното и най-така спокойното 10 минути преди да ти започне загрявката да дадеш дори и кратко интервю, но се опитваме, разбира се, и на зрителите да представим всичко най-интересно от тук. И Иван Димов му благодарим, че дойде много рано и той също, така, за да поговорим с него. Какво да поговорим? Аз ти дадох микрофона и ти си действаше. Аз вече съм професионалист. Абсолютно. Тъй като гледам вече повечето са на 110 кг, които ще издадат скоро. 2 минути до началото, да кажем. Сериозната конкуренция е на 80 кг. Виж, че Берделидзе, между другото, започна загрявката. Иван все още не е в такава. Според мен не. Защото до Иван... Има доста време. Иван беше седнал преди малко, за това го казвам, защото ето виж, примерно, Йон... 20 опита има. Да. До Иван. Има едни 20 минути, даже повече от 20 минути, докато той започне своето участие. Наистина
Много му се насъбра през тази сигурност 2024 година на Иван. Коляно, операция, да добавим олимпийски игри. Преди това на европейското, каквото и да си говорим, той беше дошъл за златния медал. Да. Си го каза. Колкото и нали, да има някакво удовлетворение от бронзовия медал, със сигурност много повече искаше друго. На европейското София Иван беше подготвен, но болките просто му попречиха. И психиката. Там му изигра лоша шега. Тези две неща наистина да. Са много важни и по никакъв начин не трябва да бъдат подценявани, просто защото иначе виждаш какво се случва. Виждаш какво се случва и един опит може коренно да ти промени цялата настройка за състезанието. Както мисля, че и на теб ти се случи с втори опит. Разконцентрирате, изкарате от така най-доброто състояние. Виждаме една легенда, Лашата Хадзе в залата вече с костюм, костюмиран в друга роля, краля на тежката атлетика. И да спомена, че дойде да ме поздрави, винаги много добро отношение има към мене. Аз го познавам от 2017 година и наистина мога да кажа, че от повечето българи, които познавам като велики спортисти, няма това уважение, което той има към състезателите като цяло от всички страни. Да, без значение дали става въпрос, защото ти реално си му чужденец, не си му съотборник. Да. Той е дошъл сега да гледа и Берделидзе, да си кажем както си е, нали? Абсолютно, но е много уважителен човек. И в залата даже сме влизали в сауна заедно, давали са ми кърпата си. Нямах кърпа единия път и Лалаян, който също е на тежка категория, ми даде кърпа. Връждато Лалаян. Да. Да, определено. Интересни истории, които ти ни разкажеш така малко повече от кухнята, разбира се, на тези. Ето го Иван се вижда също. Да, той още не е започнал. Още не е започнал. Хубавото е, че ми изглежда относително спокоен. Ти по-добре го познаваш, на база на това, което виждаш, но той пък трудно си... Малко трябва да бъде по-така стреснат. Прекалено да си отпуснат не е много окей. Както казваше Атанас Литков, масажиста на Карлос Насар, режим хищник трябва малко да покаже. Нали? Хубаво е да си спокоен, но понякога пък това малко повече ти идва, може би, за да направиш най-добрия си резултат, естествено. 113 кг на 12 зад Иван Димов, един щангист, който разбира се ще уважим. Андри, мисля, че точно за него ми говореше малко по-рано, че е един от тези, които познаваш доста добре. Миналия ден гледах клип на 116 кг, едва, така че днеска не знам какво ще се случи. Абсолютно. Така е. Аз много иска да ги следа всички състезатели долу-горе. Той ти беше потенциален съперник, така че е нормално. Особено пък при полеките, според мен си още по-голям специалист. Но ето, че три по-малко. Не знам дали ти направи впечатление от момента, в който стъпи на подиума, нямаше 7-8 секунди, докато си изпълни. Това е момент, който просто си знаеш, че можеш да се справиш и си се справяш както трябва. Да кажем, все още е втори, между другото. Румънеца, доста по-малък от теб. Да, Кадета Йон Даниел Доробете е с 115, но 135 тласкане няма да е победи никого със сигурност. Десети ще бъде, ако няма нули. Но за кадета резултат от 115 кг е добре. Добро начало, добра основа, така да го кажем. Дано да видим и малко повече така. Точно този режим хищник на Иван Димов. Признавам се, изключително симпатично момче като поведение, като възпитание, което има също така. Винаги, когато сме в залата, знаеш много добре на Диана Бат, от по-тихите. Ти си доста по-шумен, да го кажем. Шегувам с хората, говоря се, докато той не е толкова комуникативен. Скоро затворен себе си, тренировката гледа така. И извън тренировъчния процес, той си седи в стаята, почива се и не излиза. Мога да дам пример, защото така ние го поведохме шампионското хоро в нашата поредица, за която говорихме, нали, железните. Ти беше първи епизод, втори беше Иван Димов. Само да мине опита и ще доразкажем впечатленията от нашия шампион. Доста високо хванато. Доста е добре му дойде, за моето движение го изпълнява добре. Трябва да се справите. Като говорим за Иван Димов, тогава ставаше въпрос за интервю да направим точно за поредицата.
и го помолих да бъде след ранната ви тренировка, която приключва около 11:30-12 или преди следобедната. Той каза обаче, че много държи на това да има сън в случая в ранния следобед, за да може да се възстанови максимално. Така да го кажем, режимлия е той. Да, голям режимлия. В смисъл няма при него такива други изпълнения. Ами, от време на време има, но това е в рамките на нормалното в спорта, така че... Бурак сега на 115, добро тласкане 147. Но започва с неуспешен опит. Тези с цялото ни уважение към щангистите, които виждаме в момента, но те са по-скоро подгряващи преди Иван Димов. Преди сериозната конкуренция. Преди сериозната, да, говорим за двубой дори. Да. За изхвърлянето въобще не ги коментираме. Естествено, те са доста така назад в това отношение. Андрий Ревко. Интересно, предвид хубавия първи опит, само 2 кг промяна. Би трябвало повече, да, 3 поне. А и да поставят малко по-трудна ситуация Бурак. Да. Правил си го и ти това, да прескачаш, за да бъде трудно на някой, който не е успял към момента. Нормално. Да. Ами, част от играта. Част от играта е. Тук се изисква много тренерска практика, много години работа с хората, да познаеш добре състезателя. Да знаеш какво може. Да знаеш какво може той и как можеш ти да развиеш неговите възможности най-вече. Защото тук говорим за треньори, които те познават и знаят, че ти можеш. И трябва да ти имат огромно доверие. Да, за да се получат нещата. Но, ето, може си момчето, първо път просто избърза, но това е макса долу-горе, мога да кажа. Горе-долу спрямо възможностите, които той има, са нещата, които виждаме от негова страна. 115 килограма. Доста по-различен. Нищо нямаше общо този опит с това, което видяхме до момента на 115 при първото излизане. Сега да видим. Аз така шеговито казах, че 2 кг е малка разлика спрямо хубавия първи опит на украинеца. Мисля, че сега ще се справи. И поне спрямо видяното. Но ти каза 116, че си го да, виждал. това, което видях на самия клип, когато качи на стори в социалните мрежи, беше много зле. Патешко ходене имаше. Но европейското е друго първенство обаче. Даже много добре си издърпа щангата и влезе. Да, абсолютно. 116 килограма са нещото, което му носи до момента чудесно начало. Виж, че Украина имат във всяка категория спортист. И то обикновено не е само, както се казва, да вземе участие. Да, бори се за шестица, медали. И при дамите видяхме в предишната категория 55. На Стиван мисля, че на Сърбина е доста голям скока. 5 килограма наистина. За това, което бе завидя на първи опит. Не е най-добрия така... Турчина и той по същия начин. Бурак. Да, той все още, между другото, не е победил младия румънец. Румънец, да. Защото по-рано от него, да. Изхвърли тези тежести. Как гледаш на това правило? Защото преди години не беше така. Ако си спомняш, по-лекия изпреварваше. Мисля, че това е една идея по-справедливото. Това според мен е по-справедливо. Нали? Защото когато си по-лек се мъчиш, възможно по-лек да бъдеш, мъчиш се още повече, докато тук просто си излизаш, имаш си стартов номер и знаеш, че 1 кило задължително отгоре трябва да минеш, ако искаш да победиш. И това прави по-силно състезателите. И като се правиш на, така да го кажем, хитър, по-късно да започнеш, 1 килограм отгоре. Абсолютно. Мисля, че е абсолютно нормално това. 119 килограма, първият, който ще приключи своето участие в движението изхвърляне. В група. Група А, да, разбира се. Перфектно, да. Нищо общо с това, което се видя в социалните мрежи. Не избързваше обаче и за опитите си, изключително уверено и спокойно. През 3 кг разлика, чудесно развито състезание за него, поне в изхвърлянето. Поне в изхвърлянето сега. И е първи временното класиране, успяха да победят Б група кадета, поне той за сега.
Да, така че мисля, че ще има шанс дори да изпревари Бурак от Турция. Просто 120 на база на първия му опит особено. Абсолютно си малко така, може с две острията. Другия украинец. Павло Заливски. Състезал съм се също с него през 2019 година. И тласна колкото мене. Тогава аз тласнах 129 и той е 129 на 56 категория. Но след това никакво развитие долу-горе. Не е вземал медал от тогава. Поне доколкото съм виждал. Той капот и не. Да. Но те ни заседяват в една категория, гледат да вървят нагоре. И то може би до някаква степен е логичното развитие, но ти си знаеш много добре. Тук имаше момент, в който можеше да изпусне. Да. Едностранно успя да стегне кръста и да буквално залепи над главата си в точния момент да се изправи с тежестта Павло Залипски. Временно първи изпревари се народника си, ще бъде в осмицата. Даже бих казал, ще бъде поне седми, защото Бурак не вярвам да пробва 121 кг. Това малко ми се струва, че твърде авантюристично би било. Абсолютно. И по аплодисментите може да се ориентираме от коя държава е щангистът, който излиза. Това момче наистина ми прави изключително добро впечатление още от първите си години. Него до сега не се сещам къде е вдигал. Не го познавам добре. Беше и на предишното европейско, ако правилно си спомням. Но започва с неизполучлив опит. Даже нямаше шанс да влезе под тях. И ще повтаря евентуално. Ще се наложи да повтори с това лошо начало на 120. Ами той височина имаше, просто искаш да я хвани подклик, го наричаме ни, по-високо. Изобщо не сляза до разножка да разгъни штангата по различен начин. Дой зад главата, нямаше такъв опит. И така да видим Стеван Владиславлев остава на 120, предвид това, че и 5 кг е скокът, който той има и трябва да направи в случая. Може би ще търси място в шестицата, съдейки по заявките му. Ами виж, че вчера мислихме, че Загорац. Да, Загорац няма да вземе медал, но ето, че тя е от неговата страна в момента го извежда. Слушалка ли има на ухото? Така изглежда. Да. Подобно нещо не съм виждал на голямо първенство, поне аз. Поправи ме, ако ти си виждал на официален подиум. Да, на световно първенство виетнамеца, да, току-що е махна. Слушалка е имал, което според мен не е правилно на състезание, особено на тренировка го приемаме, защото и ние го правим. Но много често при това, но в случая... Мисля, че тук ще започнат вече, така да кажа, несполучливите опити. Сега на 120 поправителния на Йон. Той на 61 е участвал миналата година. Да. Затова не ти е толкова направиш впечатление. Да, защото Даниел го познавам, дигали сме заедно. Сега сляза до разножка по нея. Хвана ги подкликна, слез додолу. Начинът, по който се зарада, показва и колко му падна тежест за него самия. Второ място изравнява Павло Залипски. Но Павло Залипски има и два опита пред себе си. Очакваме последните опити сега на Бурак и на Стеван Владиславлев, турския и сръбския атлет. За сега шести е Бурак. Може да направи един хубав скок до третата позиция. В временното класиране, да. Че ги хвана. Да. Може би не очаквахме... Да, не очаквахме на това, което видяхме. Това развитие, 120 кг, с които вече трети в временното класиране, победи най-добрия от група Б, изпреварва и Андри Ревко. Има възможност и сърбина Стеван. Ако Стеван се справи с 120, всъщност общо взето трябва да му попремине същия път. 115-120, само че по-различен начин опити. По-добре, да. Точно това ще тръгна да казвам, че е по-добре да пропусне. И да опита 121.
така е. Има своята разлика в случая. И с 121 би излязъл временно. Първи би предизвикал и молдовеца в битката за място в шестицата. 4 щангисти още не са излизали, както виждате на подиума. Ами той, един от тях, молдовец, е безопасна игла в този случай за нас. Най-вече заради тласкането му. Да. И тези 135 кг. Които са нищо в 55 категории ги тласнаха. Да, именно не са, как да кажем, не са чак такъв проблем. Долу-горе, ако всичко е наред, първите трима се виждат, те са най-отдолу. Берделидзе, Чолакян и Димов. И Димов. Още ми се струва при начина, по който подходи към опита, този завършик беше почти ясен, че ще бъде... Абсолютно същия опит като 120, просто виж как тръгва с отворени гърди хубаво, но тук не може да влезе, просто да влезе под тях стабилно. Да добавим също така, че всъщност румънеца го изпревари от група Б. 6 и най-вероятно 10, ако няма 0. Естествено, че за Даниел Унджо ще има аплодисменти. По-сериозното име от двамата, но пък за сметка на това в тласкането нещата не са никак са приятни. И при условие, че Юан е кадет все още и юноша. Имате първа на къде да се развива. Да. Но при него, при Даниел, проблема е с лактите и раменете. Той просто е много проблемен. Ако правилно си спомням, дори на едно европейско имаше много неприятна контузия. И започва с нея случва. Но мога да ти кажа, че и така започна европейското в Москва. Да, 21 година. И след това си завърши първи изхвърлянето. Само в изхвърлянето, да уточним, да. Да добавим също така, че освен килограмите, с които трябва да се справи, трябва да се справи с това напрежение да бъде пред своя публика, защото колкото и да е, въпреки че имат разлика и поне за сега по заявени двубои, повече се насочва вниманието към Даниел. И заради името, което е. Да. Но остава на 122. Виждаме на 123, че има заявка от неговия сънародник, както и от Павло Залипски. И може би някъде там, преди последните опити на Залипски и на Даниел Унджо, ще видим тримата тенори в тази категория. Проблема, да. Отново проблемът. Между другото, на този опит се видя още по-ясно. Да. Защото тук успя да я закара зад главата. Да, и се видя вече къде е проблема. Но мисля, че първите три несполучливи опита са това. Много ми се иска да не се окажеш прав, но всичко поне за сега, особено предвид идентичните грешки, които направи Даниел, подсказват именно това. Как забравяш подобен момент след два опита и то идентични грешки да прескочиш това? Ами, трябва да събереш за един опит. Психически трябва да си повярваш наистина, че можеш. При него имаше някакъв прогрес, защото първият път не можа да влезе под тях, а сега докара зад главата. Но само толкова. Да. Но сега може да се изправи. Да се надяваме. Да задържи тежестта. Има доста още условности, които абсолютно трябва да изпълни. Изглежда, че няма търпение да излезе на подиума от това, което виждам. На ръба на излизането на подиума. Сега наистина ще трябва и подкрепа. Домакинска такава. Залата не е много пълна, да ти кажа.
Аз и в нашото мини студио, което направихме, това споменах, че меко казано не е най-удачната седмица за европейско първенство. А и ако съпоставим с други градове, бил съм и в Тирана, доста по-добре го бяха промотирали, реклами имаше. Не съм прав. Добре, има прогрес. Такъв товар му падна в момента, наистина. Трудно можем и да повярваме със сигурност, защото тези 122 кг бяха много трудни за Даниел. Съвсем скоро пък ще видим и големите фаворити в случая. Годерци Берделидзе на 123 кг сега. Един от тези, които са и близо до Иван Димов. Леко фиксиране с една стъпка напред, но личи се, че тази тежест от 123 кг не е никакъв проблем за Берделидзе, който излиза временно начело. И арменеца свали на 123. Което е чудесно. И може би до голяма степен подсказва, че Иван Димов ще бъде големия фаворит. Иван Димов ще бъде човекът, на когото ще се разчита основно. Да вземе, надяваме се, златния медал. Ето го другият фаворит. Освен Иван Димов. Всъщност след този опит Иван ще е единствения без направени такива в момента. Остави щангата много зад себе си. Много зад себе си. По никакъв начин не успя да я стегне кръста, да застане. Но това е по-добре да залепи. Буквално. Това е, може би, най-добрата новина до момента в цялото движение и свъране, защото арменецът е от тези, които... Сериозната конкуренция в двобоя и изтласкването, може да се каже в момента. Със силното му изтласкване, въпреки че 155, пак ще кажа, че ми се струват страшно много като килограми, с които да атакува. За първи опит впечатляват като за конкуренцията, която имаме. 123 кг за Залипски да излезе втори във времето класиране и реално да си подсигури минимум петото място. Той ще опита да, може би, да победи дори Берделидзе. Ще следи Чолакян. Да. Доста добър опит, просто той долу седи, за да може да стегне щангата и да стане. Но защо му даваха червено, не успях да видя. Имаше действие с дясната ръка, което леко отърпването. Мина опита. За сега. Да. За сега, защото сме виждали и други ситуации в случая. Ето, точно в този момент. Много леко. Да. Което не вярвам, че дори ще бъде разглеждано, честно казано. Щом гледа... 123 кг за Йон. Петима щангисти имат да правят поне по един опит. Йон не представлява притеснение. Поне за сега, въпреки че хубаво е Иван да има едни, ти каза, 5-6 и наистина толкова са добре да има като аванс. Аплодират и има защо? Защото е много малък и има голям потенциал, според мен. Въпросът е да го развие с всяко следващо състезание. Защото талант и много. Абсолютно. Въпросът е и да задържиш всичко това.
Тук беше битка и с волята. Каза, че не е шумно. Ето сега се чу колко шумно може да бъде в тази зала, когато представител на домакините се справи чудесно и изпреварва сънародника си Даниел и до голяма степен, поне според мен, си осигурява и в двубоя да бъде доста напред, да не кажем не само шестицата, с тези 123 кг. Трети във времето класиране. Павел Залипски има 2 опита, 1 опит, 2 има Берделидзе. Чолакян с голям интерес сега ще видим, защото втори опит може сериозно да коригира неговата битка и неговото желание за каквото и да е друго. И може би след 2 опита ще видим нашият представител Иван Димов. И така, здравейте казваме и на зрителите на BTV. В момента очакваме след броени минути да излезе Иван Димов до нас. Покажи, Ангеле, Ангел Русев, европейският шампион, който е с 2 златни медала в движението и стласкване и в двубоя. Надяваме се след броени минути това да направи в изхвърлянето и Иван Димов. Да пожелаем успех на нашия талант. Продължаваме пряко в ефира на Ринг и онлайн на Войл. Не ни пропускайте. България може днес да има 2 златни медалисти. Ivan Dimov of Bulgaria for his first attempt. Lifted to follow will be Zalipski. И след всичките емоции за живото ни включване, в което показа и медалите. Пропускаме, Иван пропуска 100%. Пропусна Иван на 128 мотива, което показва за какво е дошъл. Абсолютно. Реално има още 4 опита до края на състезанието, плюс 3-те на Иван Димов. Чолакян, да кажем също така, че успя да справи с 124, но страхотен път напред се открива в момента пред Иван Димов да създаде сериозно преимущество пред Чолакян. Ето, и Залипски не мисля, че представлява проблем за Иван Димов по абсолютно никакъв начин. Опит, с който може да излезе на първото място и реално да бъде много близо до медалите. Минимум 4 да завърши. По-скоро изхвърлянето ще бъде неговия шанс за медал. Абсолютно, да. Няма но огромни изненади. мисля, че шансът му няма да бъде много дълъг. Трети във времето класиране. Да. Най-вероятно ще бъде 4-ти, преди да видим последния опит на първия опит и първите опити на Иван Димов, защото той с един опит всъщност ще го измести напред в класирането. И така, Берделидзе на 126 е поискал Чолакян да завърши на 128, а Иван Димов да стартира на същата тежест като Чолакян, само че голямата разлика е, че имаш кос в ръкава си, още 2 опита, освен първия. Но според мен Чолакян ще пропусне. Най-логичното е да изчака поне първия опит на Иван Димов. 126 кг. Но не вече има медал. Тласкач. И Берделидзе и Чолакян имат, така че за сега поне тройката не е почти сигурна. Беше, да, топ 3 си беше ясно долу-горе. Само Иван да го изпълни. Остави зад себе си лоста, което е страхотна новина. Всъщност, реално Чолакян и Берделидзе с по единия си неуспешен опит приближават към много желаното от наша страна, разбира се, развитие на състезанието. Да не казваме, разбира се, големи думи, но даже мога да ти кажа сега, като гледам клипа, много точно му дойде, но той леко се наведе напред. Леко се наведе и когато тръгна да се изправя с лоста, не беше готов и остави го зад себе си. Така, Берделидзе за сега няма да пропуска 126. Не, няма. Те да си вържат опита и после да чакат на тласкане, тъй като той ще им дръпни. Не, всъщност няма шанс за медал в боя. Има някакъв при лошо развитие на изтласкването на Йоан. Най-вече. И все пак да се опита да бъде близо до Чолакян, който видяхме, че не показа чак толкова здрави нерви във всяко едно състезание. И е възможно дори да намали заявката си в изтласкването ли? Абсолютно да.
Заплашително изглеждат тези, иначе. И да ти кажа честно, не е нещо вау за тази категория. Като разлика говоря спрямо Иван, да кажем. Но Иван може да не започне на Няма. 145. Зависи как ще се развие изхвърлянето. 126 кг. Тук ще се опита и да излезе пред Йон с повече от тези три, които има в момента като аванс. Иначе ще изпревари Чулакян. Да. Никой няма да... Чу се и една тежка въздишка от част от грузинските национали, които гледаха Берделидзе. Остава втори във времето класиране, а сега Иван Димов би трябвало да се появи, с което директно да го отпрати на третата позиция. 128 кг начална тежест. Ето го Иван Димов от България. Момчето, което ще атакува златния медал. Всъщност, ако Чулакян остане на 128, които е записал, Иван вече ще е златен медалист при успешен опит. Да му пожелаем успех. Важен е първи опит да го хване, после вече... Само да увеличава аванса си. Да. Знаеш по-добре от мен, ще му падне тежестта вече върху раменете, като си започнал добре. Перфектно изхвърляне. Започваме с успешен опит за това. Започваме с опит, който подсказва, че можем да имаме страхотен аванс, ако направим 3 успешни опита. 3 успешни опита, да. 3 успешни опита, просто те ще се шокират. По-скоро ще стане битка за второто място. Но мисля, че даже няма да пропусне Чулакян. Ако Чулакян не пропусне, пропуска. 129, разбира се, сега ще иска да вземе златния медал в изхвърлянето или поне малко да поизпоти още Иван Димов. Да се опита. Да кажем, че Иван Димов си осигури минимум сребърното отличие. Води с 5 кг пред Берделидзе, който е трети, с 5 пред Павло Залипски. По-важното, Йон от Молдова изостава с 5 кг вече. Така че стъпките са на лице. А сега след този опит, надявам се, че можем и да се похвалим с първия ни златен медал в изхвърлянето. И вече ще имаме пълен комплект. Ти си пожела 3 златни медала още да имаме. Първият е на по-малко от 1 минута разстояние. 47 секунди. И по-малко. Да. Ето златния медал. Честито, заслужено. Абсолютно заслужено. Малко прехваленият арменец в тази ситуация Чулакян с огромни заявки вече изостава с 4 кг поне от Иван Димов. И тук дори ми се струва Ангели едни спокойни 131-134 с 10 кг аванс пред втория ще осигурят спокойствието на нашия шампион. Абсолютно. Един опит на тласкане ще му бъде да по-достатъчен, ако успее да изхвърли. Няма нужда излишни геройства в случая. Европейския рекорд 142 кг. Много далеч. Много далеч. Иван просто с този опит може да направи втората стъпка от, даже не бих казал 6-те, а 4-те към европейската титла в двубоя. Един талант от Сопот, трениран от баща си. Доказателство, че от малките населени места. Абсолютно, да, не само той. И Карлос, и Галя Шатова също да добавим. Този опит е важен за предимно в изхвърлянето. Колкото повече, толкова по-добре. Погледна се пак да ви колко време остава. 7 секунди. Дано. Добре, измъкна ги. Изтръпнахме обаче със сигурност. Имаше
една десета от секундата. Виж само колко по-спокоен изглежда Иван Димов. Браво! Да. Браво, Иване. Усмивките са в нашия щаб и при нас, разбира се, на коментаторското място. 7 кг аванс. Възможност и още да увеличим предимството си. Така ни харесва, когато едно състезание минава по-спокойно. Да. Дори няма да има необходимост чак толкова напрежение да вкара върху себе си в изтласкването и да 7 кг сега пред втория, 8 пред третия. Берделидзе около него като възможности в изтласкването, така че ако не стане нещо невероятно, трудно може да. Те не са чак такива големи тласкачи, така че... Ето, идеално. 134 кг, точно това, което говорихме с теб. През 3 кг няма необходимост да търси 137 или 8. Да, тогава вече почти ще е капарирал, както се казва титлата, но тя и сега при 10 кг е достатъчно показателно. Само забележи спокойствието на Иван. Наистина винаги ми прави много добро впечатление това, че успява да запази в себе си емоциите. Вие сте абсолютни противоположности с него. С него, да. 135. Да. И опит за 136, но той не е юноша, да кажа така, за рекорд, така че... Абсолютно. 134 и 5 са в рамките на логичното. Защото вече едни 135 добре изхвърлени, ще го още повече ще го успокоят. Това е Иван Димов, който искаме да виждаме. Когато няма болки в коляното, може да разгърне състезанието по най-добрия начин и да взима своето. Особено движението изхвърляне. Иван прави перфектно изхвърляне. Той е класи над това, което са в 61 категория. За неговата техника, за абсолютно всичко. А виж колко е слабичък. Той е най-слаби от всичките в телосложението. Като телосложение, но това не му пречи да бъде... Да, абсолютно голям техничар е. Той е показател на изхвърлянето. Айде, Иване, нека му пожелаем успех. Много важен опит, да има своя двукратен, надяваме се, след това състезание европейски шампион. Дръж! Браво! Перфектно изхвърляне. И за него, и за това, което направи конкуренцията. Не бих казал с единия крака, дори с краки вече насочваме към втория, към златото. Иван Димов с феноменално начало, с което води с 11 кг. Това звучи впечатляващо за лека категория, като вашата. Това е брутална разлика. Сега остава да бъде все така спокоен, да бъде все така уверен. Дори не 6 от 6. 5 от 5 успешни опита би трябвало да му един опит достатъчен ще му бъде в изтласкването. Надяваме се. Надяваме се. Зависи от конкуренцията, разбира се. Арменецът ще свали 100%. Ами, при разликата, която има, освен да рискува 0 да направи оттам нататък да гони Иван, ще бъде доста трудно от негова страна. Разделяме се за кратка рекламна пауза, след която се връщаме в Кишинев арена с атаката на втората европейска титла за България от първенството в молдовската столица. European Weightlifting Championships. Екшън до края на света по BTV. European Weightlifting Championships. Ето, че отново сме в Кишинев. Малко повече от 90 секунди преди на началото на надпреварата в движението изтласкване. Разбрахме, тук сме с Ангел Русев също така. Иван Димов се справя не добре, феноменално.
така можем да го кажем. Ангеле, казаха ни, че в България обаче като получават сигнала не винаги виждат класиране, така че веднага ще коригираме и ще казваме по-често класирането, за да може да бъдем максимално коректни. За зрителите го правим и това е най-важното, тъй като ние в Кишинев виждаш, че веднага виждаме класиране и резултати, но имало очевидно някакви разминавания. Няма разминавания обаче относно въпроса кой е номер 1 в категорията. Абсолютно, да, Иван Димов. 11 кг. Скромничко, направо показа кой ще командва парада. Аз ти казах, тая предина просто ще му позволи да направи 1-2 опита в изтласкването, да може да стане европейски шампион. И след това ще, разбира се, освен шампионските думи, ще ви съберем заедно и да направим едно съвместно интервю с вас, тъй като вие сте героите на деня на спорт на България. Разбира се, тук е момента да поздравим Кирил Милов, който вчера стана европейски шампион в категория до 97 кг в борбата. Много силни дни за българския спорт. И преди миналата година всъщност или по-миналата ще излъжа в борбата, щангите бяхме повече европейски шампиони. Но тази година сме за сега трима, евентуално след малко, така че пак не е малко за нашата държава. Бързаш. Карлос на старт първа ще вдига. За сега казах, за сега. Ние сега започваме европейското, има време. Има време. Жалко за мен лично най-много така ми се искаше да видя и Божидар Андреев. Знам, че премина през много, знам, че до голяма степен той постигна това, което искаше олимпийски медал, но и знам възможностите му. Да. Жалко, но да ти кажа, той си свърши работата. Взе си своето с медала. Поздравяваме го, разбира се, и него и Пламен Братойчев, ако сега гледат. Започваме с скромните на Даниел Лунго 135 кг, които ще му отредат. Иван Димов изхвърля. Да, в тази категория. Да. Като видях формата на Иван, ми се струва, че дори и 8 можеше да изхвърли. Поне така изглеждаше. С този опит иска да победи Б група първо, защото той друго мисля, че много трудно, най-много да има някаква борба между него и... С Сърбина има възможност, защото го води с 7 кг. Вече има събран двубой от 257 кг, с които е първи с 7 пред най-добрия от група Б. Интересното е тук, че всъщност може би дори 3 успешни опита ще са необходими на Сърбина, за да изпревари Лунджо, защото изостава с цели 7 и му трябват 143. Да, и като знаем, че и Сърбина не е добър тласкач, и не е добър тласкач Даниел Лунго, ще има голяма борба за 8-то място всъщност, да. Той Стефан не успя да победи най-добрия от група Б изхвърлянето, но 135 от изтласкването на Даниел Доробете. Йоан Даниел Доробете няма да се кой знае какъв проблем. Тези 250 кг с един опит, който сега предстои всъщност на Сърбина. Той се бори да бъде минимум 9 и оттам нататък трудно, много трудно виждам някой да може да изпревари Стефан. Почти невъзможно. Точно така. Кеф ли ти прави да коментираш с мене? Мисля, че това е риторичен въпрос, Ангеле. Както знаеш, за нас е удоволствие винаги да конкретно с теб да коментирам. Даже някои казват, много говорите за Ангел. Нормално е предвид това, че... Започваме с неуспешен опит. И ето, че... Тук що казах, че не е добър тласкач. Той го доказа с този опит, но може да развие състезанието си. Поне да е девети. Поне да беше обърнал. Но днеска видяхме и на италянката Лудвика по същия начин подобен опит. След това имаше рестарт в начина на мислене в системата. Да, има още малко по-малко от 2 минути да направи своя опит. Достатъчно да се посъбере. 7-8 опита до Иван долу-горе. Бих казал и повече, защото всъщност си прав, защото Иван няма защо да тръгва на 150, да се... Има от една страна, защото да се подсигури медала в изтласкването най-вече е първия медал. Защото колкото и да е, ние сме му пожелали 3 златни медала, но и сребро и бронза вземи в изтласкването, да няма да е никакъв проблем. За нас е важно да стане европейски шампион и за него най-вече.
България вече е една от малкото страни на това европейско първенство, още в втория си ден и в петата категория, в която има златни медали и в Всички движения, да. Всички движения плюс двубой, така че все си мисля, че няма да останем само с това днес при Иван. Абсолютно. Той с един опит на практика ще вземе медал в двубоя. Въпросът е оттам нататък. 137 кг става за Стеван. А може и да се опита поне да изпревари Даниел за изтласкване. Много трудно. Даниел е по-добър тласкач от него. Ами не, и двамата са лоши тласкачи. На база него, че Да. е по-добър. Иначе имат какво да се... За тази категория тези килограми са просто изхвърлена тежест на повече състезатели, които са участвали тук. И да споменем, че много хора от силните състезатели ги няма в момента. Има много липсващи, а дори нека да мине опита. Да, ще запише двубой. Двубой, да. Дори с Иван Димов, когато разговаряхме преди европейското, той видя окончателния списък и ми каза, че има доста въпросителни относно ясно. Изключваме Берделидзе, изключваме Чолакян, но от другите имена има, които не са относително непознати. Абсолютно, Серджо Масида го няма, Шота Мишвелидзе, хора, които са дигали тази категория, много сериозни щанги. Особено и Серджо Масида си е от щангистите, които не трябва по никакъв начин да бъдат подценявани. И разликата нямаше да бъде в случай 11 кг. Да, защото последния път Серджо Масида на световното първенство изхвърли 139, а той на 55 категория, когато дигахме заедно, изхвърляше по 100 кг. Нали, доста дръбна, той също е висок като Иван. Да, абсолютно. Но ето, че италианците за пореден път казвам, че просто ги няма от 2 години насам. Наистина ги няма. Там свободното падане сякаш е надолу и надолу. Надолу, яко. 140 кг за двубой от 263. Съвсем спокойно Павло Залипски да излезе временно начело. Той беше четвърти. Имаше опити за медал в изхвърлянето и може да съжалява, че като гледам и опитите му, ще бъде капо в това отношение. Няма да завърши с медал в някои движения. Да. Имаше горе доста трепвания. Лява, дясна. Даже бих казал, че той си ги редуваше трепванията. Някои, които трепват едновременно и с ветър. Сега е първи в временното класиране. Павло Залипски от Украйна. 6 кг пред Даниел Унджуно. Унджуно първа на 140 ще е тласка, където може да се приближи само на килограм от него. Но виж и дават, ето, видимо не снима. В едно друго първенство преди 2-3 години този опит щеше поне да бъде разгледан. Да не използваме чак по-сериозни думи. Ако изтласка двубой от 262 кг, което ще му отредат просто спокойно на 7-8 място. Не върти лактите, до самото обръщане не го прави правилно. Но от гърди. Тук някаква и корекция на захвата се опита да направи, която беше... Той винаги го правил, но отделно и проблема при него той го прави, защото той не може да включи лактите и когато фани по-широко, малко му е по-добре, че му идва зад главата и затова го прави. Пак показвам с ръце. Това е хубаво за мен в случая, но те разбираме какво искаш да кажеш. Докато все още изчакваме да видим последния опит на Стефан, който реално по никакъв начин няма да излезе по-напред от временното трето място. Някои наши зрители реагираха на това, че на химна на България, който беше при твоя златен медал, малко нестандартен вариант на химна са пуснали. Не чух подобно нещо, ако трябва да съм честен. Ами да ти кажа честно и много набързо приключи и от самата емоция едва ли не. Той не се чуваше толкова много, да ти кажа честно. И много набързо приключи. Кратък отказ бяха пуснали. Да, много кратък. След тази категория гледахме, че на французойката беше повече, по-дълго време. Малко неуважително, но... С това да останеш, пак медалът е в ръцете ти, така е. 142 кг за Стефан, все пак той
И по този начин няма да излезе пред Даниел. Ще се изравни евентуално на 257. Той се опитва, просто знае, че много му е труден шанса. И според мен даже ще пропусне още едно кило, ако иска да го изпревари, защото... Той три му трябва. Даниел обаче, виж, от 140 неуспешни отиде на 142. Голям риск и сега пак ще пропуснат. С идеята да изпревари Залипски дори. Треньора от Сърбия отива да пропуска. Не се е задавал да прави опит Стефан, като гледам. Постепенно Даниел Унджо се приближава на 142 кг, така че няма да има корекция. Реално 264, с които 145 от Стефан. Доста голям риск. Гледайки начина, по който тласна 137. И първия път как ги изтърва, да. Той не ги обърна дори. Да не казвам голяма дума, но рисково. Аплодисменти от домакините. Не е също както в движението изхвърляне, когато беше на ръба на нулата. Да, но той е един от първите, които изза в момента, така че докато все още по-младият от него Йоан е доста добра, по-добра заявка от него. Може да излезе временно първи, да изпревари Павло Залипски, който има обаче два опита пред себе си и на голяма степен да откаже Стефан да гони реално битката за седмото място. Ако няма нули. Да. Много му е трудно тласкането обаче. Много. Това е проблема, просто при него са ръцете. Не може да ги включи тези лакти и държи свито. Сега момчето си има проблеми. Проявяваме разбиране. Да. В случая. Но се сбори. Хубаво се сбори и поне ще постави под напрежение Залипски в битката за евентуалното, както казахме с теб, седмо място и временно първо. Би трябвало Бурак да видим на 143. Ако не пропусне, няма да пропусне даже вече на подиума. Само седми в изхвърлянето. 263, временно трети би излязъл, но тепърва ще развива своето състезание. Чухме и Аферим. Да. От президента на Турция. Турската федерация. Чакай, че като кажеш на Турция, няма да дойде със сигурност. Аз допреди малко таман коментирах с него моето представяне и той вика голям проблем имаш в ръката. Говорихме си. Ние се знаем с него много отдавна. И вика, да беше се спрял за една секунда, вика, можеш да ти дадат опита. Втория в изхвърлянето, да. Така е. И аз съм на това мнение, но много лесно отстрани да съдим. Абсолютно. Ти виждаш, нали, тук можеш да кажеш Иван това да направи, друго да направи, но когато си на подиума си сам. Сам си с твоите мисли, с твоите възможности и ти си знаеш какво можеш и не. 143 кг, връщаме се в това, което се случва на подиума. Павло Залипски може временно да излезе на чел с 266. Да изпревари Даниел Унджо, да затрудни Бурак Айкун, който 149 иска. Неговия опит заедно с този на Стефан ще са ми много интересни с сериозните скокове. Но и този е интересен връщането. От гърдието залепия, този път няма добутване за сега. Няма за сега, да. По-чисто изтласкване от спрямо първото. Ами временно Павло Залипски е първи в двубоя. 266 с 2 кг пред Даниел Унджо. Достатъчно, за да се опита поне да бъде в шестицата. Нека не забравяме, че той има и един не лош аванс пред сънародника си Андри от 4 кг. Така че ще трябва да прати на 148 Андрей Ревко. Да, и той излиза на подиума. И сънародника му. И след това, поне за сега, ако няма промени, би трябвало да видим Иван Димов след Андрей Ревко на 145. Ще има. Ще има. Поне 148 според мен.
за да изчака Защо не и Берделидзе. 150? First attempt, Andrei Rivko, Ukraine. Поглеждаш ме с надежда, че ще ти кажа да, но със сигурност е хубаво и да се подсигури Иван с този прекрасен аванс, който има. Мисля, че няма нужда от рискове, поне за първи Няма, опит. да, няма, но Другите ще трябва да се напрегнат сериозно, за да... и те доста са напрегнали 100% 11 кг аванс. То в тежките не е Да. малко, в втората най-лека категория. О, тук. Доста избърза. Самото обръщане беше перфектно, но отгърди избърза бързо. Мен ми се струва, че това беше най-бързи опит за тласкане в тази категория, поне за сега. Ами, осмия в изхвърлянето, поне за сега не дава наченки, че ще успее сериозно да дръпне напред в изтласкването и респективно в двубоя. Един двубой от 264 щеше да му донесе третото място, което така и за сега няма да се случи. Хубавото е за Иван Димов, да кажем 150. Професор Ангел Русев усети с колко ще започне Иван Димов. Ами, това е медала в изтласкването. За в момента, да. Там започва битката вече сериозната и с Йон също, с молдовеца, с Чулакян, който и аз смятам, че няма да започне на 155. Иван, ако тласне 150 на Чулакян, ще му трябва 160 и кусур, така че... Трудно. Да, той би рискувал да се бори за 100% за второто място, така че и според мен е по-логично, защото Берделидзе не е голям тласкач. Берделидзе с естествено уважение към грузинската школа, но ми се струва, че една идея, ето той дори свали от 147 146, той е по-скромният към възможности спрямо Иван Димов. Да, се струва. Той е много по-скромният според мен. Реших да съм малко по-така обран. Аз не мога, като виждам истината. Директно я казваш. 145 втори опит на Андрей Ревко. Не ми се мисля какво ще му е в съзнанието, ако... Не, ще ги изтласкат. При той лекото обръщане просто трябва да успокои. Ето, отново е много чисто изпълнено. Обръщане и дясната му ръка подаде. Много сериозно подаде. Струва ми се, че не успя да балансира добре лоста на главата си. Точно, да. Не му отиде точно, подаде и задния крак. И след 3 успешни опита в изхвърлянето, сега може да запише 0. Един от най-любопитните опити за мен лично предстои. 8 кг разлика за Стефан Владиславлев, който реално няма да се промени класирането му. 252, ще има 260 двубой, но няма да се придвижи напред. За негово самочувствие, така че... Защо пък да не опити? Да. Но твърдо казвам, че просто е почти невъзможно. Не защото тежестта е сериозна, чак толкова много. А той не е подготвен според мен за тази тежест. При условие, че видяхме два опита, които не бяха много окей на 8 кг отдолу на това, което е застанал в момента. Просто докато загрява след... Доста фаул имаше на обръщането, за това ти говорих. Но аз ако съм на този опит, бих се опитал да ги изтласквам, колкото и да ми свирят. За себе си по-скоро имаш предвид. Завършва с 10. Защото на тренировка мога да се зачети този опит. И когато си ги тласнал, дори при неправилно обръщане, когато видя лакътя му как докосна тук. Иван Димов, виждаме, че е спокоен. Виждаме го ние с теб в момента, ми се струва. Гледа състезанието с интерес. Има време. Ти каза 10 на минути, но дори още повече имаше, когато говорихме. Андрей Ревко сега се опитва да избяга от нулата. Да. Ето това е доказателство, защо е интересно с едно състезание. В изхвърлянето може да си много силен. В изтласкването, да. Ето отново обръщането. 3 перфектни обръщания. И едно перфектно тласкане. Можеше да го направи,
И от професионална гледна точка със сигурност си доволен ти, че видя успешен опит на фона на всичко това. 264, трети във времето класиране. Изпреварва Стефан Владиславов и ще накара Борак от Турция да направи поне един успешен опит, за да го изпревари. Трети временно и най-вероятно осми. Третия в изхвърлянето Берделидзе излиза на първия си опит. Първи в класирането, ако успее да ги изтласка. И то с лекота би излязъл с събрания двубой от 269. Остават 150. Ние си говорихме и с треньорите. Тук в тази категория 275 са ти достатъчно да вземеш медал. Хубаво обръщане. Като за неговите стандарти. Тласкането от гърди нагоре. И забележи, за разлика, ако трябва да се поставим с предишния опит, който видяхме на Репко, който усещаше се напрежението, тук много методично тласната тежест. Поне така изглеждаш. Да, наистина така. Обръщането не беше кой знае колко леко, но от гърди наистина перфектно изпълнено движение. Но е много, още много назад от Иван Димов и възможностите на Чолакян. Йон намали заявката от 150 на 147. Има защо. Това е момента, в който може би осъзнава, че е почти нереално да гони Иван. При успешни 150. О, да. Иван просто е недостижим днеска. Павел Заливски, 146, с които по-скоро иска да си подсигури 6-та позиция, да откаже Борак. С тези 269 той изравнява Берделидзе, но не може да го изпревари. Той включително дори в изтласкването не може да го изпревари. Но виж, че Берделидзе записа 154 кг и сега ще седи и ще чака. Но дори и те не ми вършат работа за 12 кг разлика има, така че той трябва да скача на 163, ако Иван остане на 150 и си ги тласне. Така че по-скоро чака останалите за другите медали. Доста голямо добутване. Лявата ръка. Имаше добутване, което мисля, че дори във вашата школа в Русе на 10 годишните ще го зачитат. Със сигурност. Завършва с колко? С 266 кг, втори временен като позиция, но много... Ще разгледат обаче опита. Няма защо. Челендж картата иначе вече не им трябва да го дадат, поне да си го върнат. Да. Искат да проверят опита, имат това право. Но забавят по този начин състезанието, просто че виждат самите те. Че от тук даже и на малък кадър мога да видиш какво добутване има. Ето, посочиха точно това от журито. Тук ще да кажа името, да. Ако правилно видях, тъй като за жалост имаме определено разминаване между това, което виждат зрителите и ние в залата, но струва се, че дори два пъти имаше добутване от негова страна. Трепва се стабилно. Трепва много стабилно, така че да. Не знам дори въпросително защо имаше. Дали ти викам да върнат картата? Да, но относително бързо ми се справих. Журито не забавиха чак няма какво да гледаш. 147 за Йон, 149 за Борак и може би там някъде около 150 трябва да видим Иван Димов. Ето това е надеждата за медал, със сигурност за домакините. С един двубой от 270 да изпревари Берделидзе. Там ще има една интересна битка. И с Чолакян бих казал, че по-скоро между Йон и Берделидзе битката за бронза. За бронза, да. Но виждаме, че Молдова е доста така напредват в щангите и изкарват състезатели. Ти като видиш и възрастта на тежкоатлетите, само виж обръщането. Да. Добре, точно отражение. Когато европейският шампион в леката категория те поздрави за начина, по който отласкаш, оставаме, замълчаваме и поздравяваме Йон, който вече е първи. Ами за скромните му години най-вече, че е по-малък от всички. С Борак са на едни и същи години долу-горе. Аз имам пълното уважение към всеки един състезател и когато дига добре, аз се кефя. И оценяваш, разбира се. Но да ти кажеш, чак да ги бия. Кратък и точен и ясен. 148. Борак
Опит всъщност, с който той от 6-то си временно място може да се изстреля до 3-то и реално да влезе в петицата със сигурност. да. При добро развитие и неуспешни опити на Берделидзе с тези скокове от 8 кг може и да го изпревари. Според мен ще намалят там до 152. Има да чакат още. Да. Доста трудно обръщане. Да. Просто нямаше подем, не я включи зад главата и просто няма шанс да ги изтласка. По този начин изпълнени. Да. Хубавата новина, бих казал тук, ако има хубава, разбира се, когато някой е направил успешен опит, че още малко време ще има Иван Димов преди да направи първия си опит. Той не е изморен естествено, защото не е правил първи опит в тласкането, но хубаво е така. Голяма част от състезанието да е към своето приключване. Да ти кажа, че от една страна е лошо, когато правиш 3 опита сам. На Иван долу-горе му беше така в изхвърлянето. Напрегнат си, минаваш. Единственото хубаво беше, че Чулакян имаше 129, но той видя колко бързо приключи. Да, той... Но сега на изтласкване да се надяваме всичко да е наред отново. И Борак сменя... Не. Не, това остава, просто трябваше да се изчака и он да увеличи на 154. Абсолютно всеки в момента гони среброто или бронза. Те се борят за това, знаят, че срещу Иван няма шанс. Освен Чулакян да се опита да стане първи в изтласкване. Да, Чулакян е човекът, който може да ни попречи да имаме пълния комплект днес. Ние днес трудно да имаме пълния комплект, защото аз имам само 2 злата. Пълния при Иван. При Иван. Достатъчно ще сме доволни, дори и в изтласкването да е втори. Злато в изхвърляне и в двубой. Много пожелаваме злато. Ще става все по-интересно в това състезание. Последен опит, възможност за 3 позиции нагоре. Още по-трудно обръщане. Леко фиксира, ако видя... Успя. Виж, че сега характер и подем. Имаше подем от гърди. 268 кг, с които се изстрелва с 3 позиции. Вече е трети и минимум 5. Ето и Иван трябва да излиза сега. За първи опит. За да дръпне с 5 пред Йон. Не 5. Да бяха само 5 с 15. Това беше приятна грешка. Бих казал, този опит може да потвърди втори медал за България в двубоя на не на 100, на 200%. Да кажем първо медал. Много трудно някой може да го измести. Виж, веднага свали Чулакян на 151. Фактът, че въпреки големия аванс от 145 увеличи на 150, подсказва, че в момента се чувства добре. Той не ги усеща на обръщане. Не, че не стласкване имаше някакви проблеми. Нека да кажем смело, че България вече има своя втори медал със сигурност в двубоя. Нека не казваме нещо невероятно, но много трудно може да видим някой да тласне 162 кг. Иван Димов да стои само и да наблюдава. И да остане сам на този. Просто много трудно. Иван 7-8 кг отгоре може да изтласка днеска, ако не и 10. 15 кг пред втория. В това състезание наистина битката е за второ и трето място, което е много приятно за нас. Виж, аз ти казах и по-рано двубоя днеска за медалци е 275-77. Гледахме предварителните заявки обаче и изглеждаше по-различно. Иван обаче дигна общо 9 кг изхвърляне и изтласкване спрямо първия си опит. Така че възможностите му са много по-сериозни. Чулакян сега опит за 275, с които да излезе спокойно на втората позиция. Само 10 кг за Иван. Иван Димов, Не обръщането като на Иван, но... Щях да кажа добро, но не като българското. И от гърди няма шанс за този опит поне. Но малко или много получи шок. Видя го как се разклати. На мен ми се стори, че имаше леко... И просто вече долу-горе нещата са ясни. Трудно може да ни изненадат. Даже и само на 150 да остане Иван.
ще му бъде, ми се струва, достатъчно за златото. И много трудни сполучливи опити вече, особено на Чолакян. Той на изхвърляне започна така да е, ама... Чолакян има първо да бяга от нулата, след това още да мисли за медал. Особено пък да би Иван. Аз бих казал, че дори в изтласкването ще му е трудно да победи Иван Димов. Годрадзи Берделидзе иначе може вече да изпревари Йон и да има 274. Много спокоен първи опит видяхме от него. Сега с обръщането му дори по-добро спрямо първи опит. Малко по-бързо, но също толкова сполучливо. Да, много добри опити прави, наистина хубави опити прави на изтласкване, така че и е временно втори. И според мен няма кой да го изкара от медалите. Много трудно. Да, определено. Първи в изтласкването, втори в двобоя за сега. Има възможност, естествено, при още два успешни опита на Чолакян и он да... Сега първо трябва да се справи с 152, но естествено първо ще видим Чолакян, за когото не е толкова лесно в момента. Иван си писа 154, така че според мен сколько ще бъде при успешен опит на тези състезатели. 155 съм напълно достатъчно стане днеска. 3 от 3. Да. Ще ти си 5 от 5 титли, Иван 3 от 3. Ще бъде чудесно. Така се отива на европейско първенство. Абсолютно. Много трудно обръщане. Не. Този опит е не е сполучлив. Но ще му го признаят. 2 на 1 глас. Да. Ако са малко по... Виж обаче, че се налага лекаря да бъде близо. Сега ще видим малко по-добре, защото ситуацията не е на шега. Да. Да кажем, че Чолакян в момента е втори в класирането с 275 пред Берделидзе с 274 и двамата имат. Иван Димов е първи. Това нямаше нужда дори да го казваш на фона на разликата. 4 щангисти имат още да правят опити. Един от тях е Йон. Има ентусиазъм в публиката. Може би благородно можем да му завиждаме за това, което сега има като подкрепа. 275, за да излезе пред Берделидзе и да изравни Чолакян. Интересна ще е битка за сребро и бронз, определено. Тук някъде се отдалечава много сериозно, както ти каза, Берделидзе. Трудно някой може да го измести от медалите и се доказва. Той има и 154-те първа да прави, с които вече да се бори по-скоро за среброто. Но виж, че и грузинеца 154. Грузинеца видя, че няма какво да се бори наистина вече. Просто да се опита поне да стане втори в двобоя. Все пак, дори ако искаш от, така да го кажем, не знам, суета ли е, какво е, да не обявяваме още Иван Димов за европейски шампион, въпреки че само въпрос на време. Само въпрос на време. Някакви 5-6 минути. По-малко, дори 3 опита. По 2 минути ги кажи, по 2 минути ги кажи. От нас да има. От нас да има. Па и нали има леко закъснение. Ще изчакаме в България, докато получим новината. Доста радост днеска. И 15 минути да изчакаме. Пак радостта ще бъде огромна. Браво на Иван Димов, да го поздравим. И най-вече е баща му. Точно така. Петко Димов, да поздравим и неговия брат. Всъщност той е човека, който го е вдъхновил да се занимава с дигане на тежести. Винаги е много приятно, Иван Димов, когато казва за теб, батко, нали, за своя брат, ще вдига. Поздравяваме го и него. Заслужено. Не просто победа, заслужена победа. Заслужена победа, да. Се задава. Мисля така предина, каквото и да се случи от тук насетне, се знаем медал в двобой и свърлянето ще са златни. Да, така е. Това е важно. Това му остана всъщност да се бори за изтласкването да бъде златен. Трудно някой ще го победи, но все пак 152 кг за Йон, да излезе временно първи в изтласкването и в двубоя реално да излезе. И той за сега си е трети, ако... Чолакян има сигурен медал вече. Да. Ако
Йоан ги тласне, вече тогава ще е четвърти. Но ето, че ги тласна. Нека да бъде интересно. Нека да бъде интересно в тази битка. О, какви аплаузи. Изпревари Берделидзе, но ми се струва, че Берделидзе още не казва последната си дума. Иван Димов с 154, които е заявил. И това, че другите не гледат Ивана, останалите ми се струва, че ще доведе точно до 154 са достатъчни за златото и в изтласкването. Намали заявката си Берделидзе на 153, веднага сметна, че с тях и двубой от 276. Временно ще бъде втори, ще вземе медал в двубоя и ще чака Чолакян да се провали. Всъщност вече за да кажем, че минимум сребърен медал за Иван Димов, ако Чолакян не пробва невероятните 162 и Иван Димов. Няма шанс. Че приближаваме се до този заветен момент. Видимо е какво ще направи, той ще Видими се са и бори възможностите. Дори и ти като човек извън нали, щангите говорим като нали, 100 в час, може да разбереш. Не си тренирал, точно така. Просто хубаво е все пак да изчакаме. Да, и Чолакян намали на 153, така че Иван Димов... Съвсем нормално, да. 154, златен медал в изтласкването. Можем да се поздравим с един близо до идеалния ден. Перфектно обръщане, виж. И от гърди. Перфектни опити. И както ти каза, Берделидзе ще си вземе медала. Въпросът е какъв ще бъде. Дали Чолакян ще му позволи да бъде сребърен ще бъде. Или ще бъде бронзов. Сребърен. Доста по-неубедителен в това състезание Чолакян. Да. 276 на 9 кг зад Иван Димов и на един пред Гърник Чолакян. И както и очаквахме, един опит в изтласкването ще бъде достатъчен на Иван. Чолакян в момента се бори да стане трети в двубоя с теб 153. Ако успее. И трудна работа. Много важни минути за арменеца. Тръгна, както обичаме да казвам, с голямата кошница, с надежди дори да се справи с Иван Димов. 3 неуспешни от 5 до момента опита. Много далеч от всичко това. Ще бъде интересно единствено за... Той всъщност Иван Димов така иначе трябва да тласне 154, за да стане златен и в изтласкването. О, не. Категорично не е готов. Казах ли ти? Чолакян, да. Казах ли ти епизод пореден от Ангел Русев. 275 бронза Чолакян, Годердзи Берделидзе с 276 сребърен. България има своя втори европейски шампион във втората категория при мъжете, така че смело можем да кажем, след ден номер 2 сме първи по медали. Прекрасно. Абсолютно, и сега да успее да изтласква 154. Да си вземе пълния комплект. И вече на заслужена почивка да отдаде всичко, което направи. И за двубоя даже познах с колко може да влезе в топ 3. Точно така. Записал съм го даже от предишната категория. Прав си. Сега и за публиката, и за зрителите, и за себе си, и за близките си. За медал в изтласкването. Защото все още сме четвърти. Въпрос на време. Това ще се коригира. Много по-спокойно обаче в сравнение с Тирана, като начин по който Тирана, София. Европейски шампион. В София, да кажем, и коляното беше много сериозен фактор. Ето. Напрежение? Никакво. Успех на лице. Честито, да. Честито, можем да кажем, България показа защо е научила доста държави на вдигане на тежести. Така трябва да изглежда класирането. Скромните в кавички 13 кг аванс пред втория. С шега, разбира се, казано. Единственият с 5 от 5 успешни опита. Стабилна психика, добра подготовка. Да видим дали ще излиза за последен опит. Ако ще излиза. Ако ще излиза. Защото този опит показа много повече, че може. Да поздравим и грузинеца. Не е лошо състезание, наистина добро състезание. Сбори се момчето. Сребърен медалист. Бронза в изхвърлянето.
Чолакян, сребърен медалист в изхвърлянето, четвърти в изтласкването и трети в двубоя. Но вече нещата са много, много по-различни, когато Иван се отказа от последен опит. Има защо. Има защо. Далеч са европейските рекорди в тази ситуация. Нека не рискува. Мисля, че той тези 61 кг затвори категорията по чудесен начин с 13 аванс пред втория. И нека да си завършиш с успешен опит състезанието. Да поздравим клуба в Сопот, да поздравим него самия, да поздравим всички свързани с нашия талант. Потъркването на медалите може да... То си имаше. Аз ти казах, отиди и направи това нещо и видя, че... Може да кажеш на всички зрители цялото класиране калоянети. Казваме класирането, то е възможно най-приятно. Също с нашите зрители в момента го и виждат. 289 кг златен медал за България, дело на Иван Димов. Преди няма няколко 3-4 часа Ангел Русев, с когото имам удоволствие да коментирам, също спечели златния медал, така че денят е близък до перфектния за българската тежка атлетика. След ден номер 2 България е първа по медали. Какво по-хубаво от това? Естествено, при едно малко по-различна конфигурация на националния отбор с Божидар Андреев и не само, мисля, че можехме дори да си помислим за първи по медали при мъжете. Да, със сигурност, ако Божидар участваше, както и Карлос участва, и Христо да беше в неговата категория 100%, щяхме да бъдем първи по медали. И все пак да оценим и направеното до момента, което не е малко. Със сигурност има една така горчивина, която остава за Денис Данев, защото заслужаваше в изтласкването поне да си вземе медала. Много сърцато, много подготвен, показва, че в движението изхвърляне с шестата си позиция, което му е по-слабото движение, каквото и да си говорим. Въпреки, че Денис е добре изхвърляч. Добре се справи, но очаквах повече. На база на опитите става въпрос с конкуренцията, защото вие двамата започнахте реално на по-сериозните тежести. Изчакваме да се подготви подиума, за да чуем отново химна и да наредим още повече коментаторското място с още 3 медала. Ти пожела да са 5, те са 5 плюс наградата на Сар. Наистина денят можем да го отметнем като успешен. Ние, разбира се надяваме да видим още от нашите щангисти в следващите дни, всъщност още утре в категория до 67 кг се надяваме, че ще покаже Диан Пъмпорджиев своето най-добро представяне, както естествено това си пожелаваме да направи и Здравко Пеловски. Нашето състезание те първа започва европейското, както се казва, но държавата ни показва завидни представяния. Винаги в последните години при по-леките категории се справяме изключително добре. Категория до 55 кг с Ангел Русев, 61 кг с променливи, като успехи щангисти, но винаги на лице. 67 също така. Добавим и 73 кг. Така че денят започна добре и продължава по същия златен начин, по който искахме да виждаме нашите щангисти. Поздравим Иван Димов с фаталните, но не за него 13 кг, с които победи Берделидзе вторият, Чулакян трети с 276. Подготвен. Очевидно с това състезание по най-триумфалния начин затвори темата разочарование Париж и започва да гледа със сигурност. Първо, разбира се, да леко и да вдигне килограмите си лично тегло, за да атакува след това естествено и отличията вече в новата категория на световното Фьорде, Норвегия. До него има
още повече от 4-5 месеца, така че България може да се гордее с своето поколение тежкоатлети и при важно и стратегическо развитие в този спорт. Не са необходими невероятни финанси. Ние школата я имаме, треньорите имаме, щангистите имаме. Ето го Иван Димов. Изключително спокоен, ако правилно дори виждаме точно с, може би по ирония на съдбата, с олимпийски екип на България от игрите в Париж, но съдбата си знае своето и когато ти вземе нещо, рано или късно идва моментът, в който ти получаваш своето, защото това е фантастично представяне. След малко по-малко, 3-4 минути, поредната повод за гордост да изпитаме в Кишинев ще имаме. Просто денят върви фамозно за България. Съвсем скоро ще покажат и класирането по медали, където сме първи с 2 златни медала в двубоя, а в отделните движения плюс двубой България има 5 златни медала. 2 от Ангел Русев, 3 от Иван Димов. Сега е време да приковем своето внимание към Иван Димов и тази церемония, която е изключително приятна. Отново честта да бъде на това награждаване ще има нашия президент Стефан Ботев, но най-голямото удоволствие, разбира се, ще бъде за Иван Димов. На когото му бяха казали, че коляното няма да има никакъв проблем, ако просто не направи операция, ще може спокойно да използва на коляното, но той реши в името на вдигането на тежести да се оперира и се справи. Много болка мина през това момче. Усмивката е на лицето на Иван Димов и страда много, за да си стигне до своя момент. Моментът на трофея, моментът на тази тежест, която е била дълго време на плещите ти и сега се справяш. Първо, движението изхвърляне. Дързи Берделидзе, 123 кг. Добра работа свършена от грузинеца. Можеше да вземе и сребро, 126 не успя на 2 пъти. Карик Чулакян дойде за златото, но ще остане с среброто в движението изхвърляне. В изтласкването дори е далеч от отличията, а от двубоя е на 3-та позиция. Още в изхвърлянето Иван Димов показа, че е заслужено най-добрия. Втора европейска титла за Иван Димов. Бих казал доста по-убедително постигната тази година. И щастието се вижда по лицето на това трудолюбиво и същевременно скромно момче. Една от и талантливо. 3 неща, които са наистина очаквано добра комбинация. Аплодисментите сега ще бъдат за Йон Матанев от Молдова, който 152 кг успя да тласне, за да вземе бронзовото отличие. Единственият медал за него в отделните движения плюс двубоя. Дързи Берделидзе си заслужи среброто и в изтласкването, и в двубоя с тези 153 кг, които видяхме от негова страна.
но и те не бяха достатъчни, за да може Иван Димов от втори опит, дори без има необходимост от трети такъв, отново да бъде на върха с 154 килограма. Браво! Скандирания Молдова, Молдова се чуват от домакинските фенове в арена Кишинев. Най-важното награждаване, това в двубоя, ще бъде от Стефан Ботев, направено. Гърник Чулакян, 275 килограма. Арменецът на фона на развитието на състезанието може да е доволен, че въобще успя да се дореди до отличията. Сребро за Годерди Берделидзе. Хубаво е, че имаше реална представа, че това в момента са неговите възможности да се бори за сребърното отличие, а златото е почти невъзможно. Над всички заслужено е това, което направи най-доброто за втората европейска титла на Иван Димов. Сега ще чуем химна на България. Ladies and gentlemen, the medalist of the men's 61 kilo category. Всичко е добре за нас, разбира се, когато на общата снимка в средата не с един, не с два дори като Ангел Русев, а с 3 златни медала виждаме друг българин. Лицето на Иван Димов. Браво! Аплодисменти за цялата работа на него, на нашия щаб на националния отбор. Поздравение за Янко Георгиев, който устоява напрежението в този труден за него първи ден на мъжкия национален отбор. Да започнеш с 2 европейски титли е призвание и признание също така. Отговорност, която можеш да имаш в случая. С тези страхотни кадри, Ангеле, смело мога да кажа, мечтани кадри. Абсолютно да, мечтани, пожеланията бяха такива и се сбъднаха. Гордеем с Иван Димов днес, показа едно добро състезание и показа, че е много по-голяма класа от всички в тази категория. Победоносно вдигнати ръце, такива каквито видяхме и от теб малко по-рано. Уважаеми зрители, със сигурност удоволствието за Ангел Русев е било огромно. Аз бих казал и привилегия да коментирам заедно с теб, за което ти благодаря. Лек път към България. Ти желая наистина страхотни емоции. Ни донесе отново и Иван Димов, и Ангел Русев. Със сигурност ти ще му предадеш и от българска страна, че благодарим за всичките емоции, които и ти, и той ни донесохте, и да си пожелаем, че това е само началото на европейското и България ще има поне още един медал. Да не кажа... Поне още 2 медала трябва да имаме. И един шампион. Да, и шампион, медал и шампион. Това си пожелаваме. Карлос Насар, отново да кажем, събота, 19 часа, пряко в ефира на Ринг Утре. Продължаваме с категория до 67 кг и сериозното българско участие. Двама, Диан Пампурджиев и Здравко Пеовски. Ще видим, но за тях малко по-късно, защото днес е денят на Ангел Русев, днес е денят и на Иван Димов, на нашите двама шампиони. Отново от нас Ангел Русев и Калян Кюркчиев. Пожелания за лека и спокойна, толкова успешна за българската тежка атлетика вечер. Пожелания и всичко най-хубаво. Поздрави от Кишинев.